с тях оцелявам. Ах, тези телефони. Ние сме много странни хора, купуваме телефони без да знаем и без да питаме, и без да четем в опътването как се спират. Освен това и характера не е такъв. И характера не е такъв. Когато ми кажат в театъра или в залата, много ви моля, при спектакъла, за да не пречи на спектакъла, изключете си телефоните, половината се казват, да, ти ще ми кажеш. Да. Но след това забелязали сте какви странни сигнали имат телефоните. Най-различни. Мен ме е най-интересен това, когато се звъни, вдига и се чува глас. Ваше Величество, търсят ви. А в това време Ваше Величество сваля две чувалчета с камби от багажника да това са ръце, аз с тях оцелявам. Тази съм се хванал за борда, няма пускане. Така, чакам помощ от Международния валутен фонд. Така, позирувам на НАТО. Така махам, за да ме видят, че действам в Европейския съюз. Това ще да забравя да ви кажа. Значи, казаха ми, че сега вече като сме членове на Европейския съюз, трябва толкова много да се променим. Ама съвършено трябва да се променим. Да се променим. Трябва да бъдем съвършено други. Да не може да се познаем. Да. И аз тази сутрин се погледнах с гледалото и не можах да се познаем. А може би аз вече съм там, в Брюксел. Или съм се превърнал в скулптурата българин, евроинтегриран изневиденца.